Обвинявани сме, че сме нелегално избрани, че сме фалшифицирали документи и че нарушаваме закона. Ако вие имате претенции, моля ви, сезирайте компетентните органи. Представете доказателства, спазете закона. Не занимавайте Народното събрание и целия български народ с вашия цирк, който трябва да спре. Благодаря за вниманието. Госпожо Илиева, толкова глупости наговорихте от трибуната, че започвам по това, което се сещам. Първо, има подаден сигнал в прокуратурата. Сигнал до Народно събрание и до всички институции. В този сигнал е приложена декларацията, която аз показвам пред всички български граждани. Тази декларация, която жалбоподателя и свидетеля на престъплението и преносителя на декларацията Григор Здравков е представил пред органите на прокуратурата. Защото когато Стиляна Бобчева е фалшифицирала вашия подпис в офисите в Лозенец на една фирма за кредити, на господин Григор Здравков същата Стиляна Бобчева му е дала тази фалшива декларация да я занесе на радопръскачката в Пловдив и да ви регистрира листата. Тоест, изпълнителното деяние е извършено пред свидетеля, свидетеля записва изпълнителното деяние, което аз пускам от трибуната, за да чуете вашата колежка Стиляна Бобчева как ви звъни по телефона. Вие си давате личните данни по личната карта, тя ви подписва няколко пъти, дава на Григор Здравков декларацията и той отива да я дава на пръскачката в Пловдив да ви регистрира листата. Не съм ровил в чувалите на ЦИК, не съм ходил до никъде, защото просто в сигнала, който е подаден до прокуратурата, се съдържа тази декларация. Нямам съмнение, че вие сте измамничка. Нямам съмнение, че вие сте мошенничи, че Стиляна Бобчева е фалшификатор. А ако смятате, че това не е така, ми заведете дело за клевета и обида, само че няма как да стане, защото се докаже обратното. Вие сте извършили документно престъпление. Цялата ви група документно престъпление. Подготвил съм ви нова порция записи, да се чуете как си говорите за документното престъпление, как ще прикриете документното престъпление, какво ще правим сега като влезе в парламента. Нещата са извън контрол за вашата партия. Каква е моята роля? Като няма прокуратура, като няма органи на властта, 1 година и половина са запознати с доклада на ДАНС за действията на криминалната ви групировка. Аз съм разобличителя. Наричайте ме кошмара, както искате. Но аз имам право да казвам истината. А истината е, вие сте една мошенничка, Стиляна Бобчева е фалшификатор, установили сме и лицата, които са подписвали декларациите в офисите на Хармони, фирмата за имоти Хармони, в етаж 2 на Хил Тауър в Лозенец са извършвани престъпленията, свързани с декларациите на величие. Това е. Нямате пълномощно, защото тези декларации се подписват лично. Няма никакво значение, че сте се заклели, госпожо Илиева, защото декларацията въобще не е трябвало да ви регистрират като депутат. Вие сте една мошенничка от танцовата трупа на Камджалов. Благодаря ви.